обещахме, че след мелодично пак си лафим. Почваме да си лафиме. Да, чухме мелодично. Как се спря точно на тези двете мадами, Мария и Лева? Всъщност аз спомня, че бяхме правили с теб един материал за една друга медия. И там сякаш ти беше мокрия съм, нещо такова си спомням. Чак мокър съм, не, ама... Голямата мечта. Но бих. Много би искал. Бих. Би какво? Искал и бих желал. А, викам да не си биде вече, защото... Не кефиш се супер много на нея като жена или като артист? Като жена. Като артист? Разбира се. Що ме пускай? Но първо като жена. Яка е, нали? Не много, но достатъчно. Кое е кеф най-много в нея? Трябва да го казвам. Естествено. Нали те питам? Устата. Виж ти. Сигурно си първия. Едва ли. Да. Добре, кажи ми нещо за Катрин тогава. Всъщност... Вие ми казвате, че тази песен е стара, ама за аз се в тя чувам. Аз не знам много... пропуск най-вероятно. Не знам много, преди малко разбрах от импеца, че продуцент на парчето е DJ T-Fresh. Но това парче, което чухме, да, този живот. Да, DJ T-Fresh е направил бита. Много готин бит, много яка песен. Аз се знам от доста време. И... А нещо за самата изпълнителка, някакви други тракове за нея? Абсолютно нищо албуми. Не знам. Нищо не знам. Откъде е тя? Ми, освен да я намерим и да я попитам. Щом T-Fresh е правил бита, нищо чудно да е от Плевен. Може и да е от Враца, кой знае. Ми, що не знаеш? Аз няма откъде. Добре, слушаш ли повече от тия стилове, които ние засягаме в мелодично? Говорим за R&B, soul, funk, джаз. Ами, не, просто ти ме помоли да ги засегна и ги засегнах. В принцип не слушаш такива. По-различното от хип-хоп, който слушаме, е drum and bass. Как ми да слушам чил музичка и така. Дай някакви имена. Не знам имена. Честно. На тракове залагаш, не на. Пускам си нещо, което някой ми го е дал и ми харесва и просто го слушам и ми върви в лайнапа, докато съм си вкъщи. Това е нищо повече. Танцуваш ли? Много. С чаша на челото. Салта правиш? Само предни. Добре, като цяло какво слушаш последно време? Какво е заседнало в плеера? Аз слушам едни и същи неща. Смисъл, от време много си слушам едно и също нещо, но се кефа на Нью Йорк звученето от 98-2000 година. Е, не откриваш ли нови музики постоянно? За това ми дори на стари музики, артисти. Аз откривам нови музики, но пак са на старите артисти, които си има кефа. Няма значение, кои са тия? Mobb Deep. Пак Mobb Deep само. Mobb Deep, Капона, Нориега. Ами те отдавна като Капони Норега нищо не са направили. Ама... Има един албум от 2010-та. Има 4 години. И... Аз слушам стара музика. Капон пъндисчия малко. Да, лекичко. Ама той Норега доста изкомерсиалства такъв и на латино го удря, яко Пуерто Рико. Да, но мен си ме кефат тези нью-йоркските неща. Нас? Абсолютно. Защото толкова няма нас, няма Капони Норега, не знаеш. Ако търсиме герой, това е нас, Hero. Кой е най-любимият албум на нас? I Am. За мен най-силният албум на нас е It Was Written. I Am, McAfee. I Am. Добре. Ами... На кои родни артисти правиш, ево? Действащи и недействащи, няма значение тия, които... В смисъл, аз знам, че май тая дума... Е малко силно, защото в България използват като нещо брутално голямо, пък за мен няма чак такова значение. Аз правя вала на всички, които го правят с кеф, с от сърцето си. Да, преди като ме попита за българските изпълнители, сега се сещам, че забравих да кажа за двама много важни, които не ги споменах. Това са именно Туджи и Пациента. Пациента вече не се занимава, но Туджи продължава да прави нещата. Преди време те имаха много яки тракове, които никой не успя да чуе и вярвам, че ако хората ги бяха чули, щеше да. Шеха да са на друго място просто. А кой е виновен, че не са ги чули? Може би те самите, не знам. Кои години е това? Кои? 2004 и 5-та. Ами вече е имало интернет и е можело някакси да разпространява. Да, но нещо не им се получиха нещата. И те се пръснаха, кой в щатите, кой не знам си къде. Те се а, колко много български артисти наблюдавам сега, че действат в щатите, в Канада, насама там. Има въпрос, начин в Германия, ама... Винаги има начин, стига да може. Да. Да, между другото, като говориш за благоевградски изпълнители, скоро Боби Вакнилов ще е тук, ще направим с него едно предание. Той вече е идвал, но извън кадри сме си лафили това, това. Ще с има него, скоро. С него имахме един проект като деца. Имаше така един период от време, в който записвахме заедно и имаме готини тракчета, които си останаха като МП3-ки. Дай да ги пуснем тези МП3-ки. Ще ги пуснем някога някъде. Аз ги нямам, ако той ги има. Проблема при мен е, че си губа песните.
Добре, много разхвърляш излезеш. Еми, такъв съм си. Добре, че е моят човек Марио, Марио Мусов, който, се, който работи по видеята. Той, той така ми пази всичките неща и когато търся нещо и се обръщам към него, дори сега за предаването, част от нещата беше той човека, че да ги имам. Значи няма ебола на конкретни имена, общо взето финтираш. Ебола на всички. Правят. Да, ебола на всички или на никой, да, ясно, класика. Добре, а кой е липсва на народната сцена? Повече награди, класации и титли или повече оригиналност, идеи и задълбочен творчески процес? Еми ние си имаме и награди и класации, които са малко пошли според мен. Имаме си много, много добри идеи, които се осъществяват въпреки всичко. Мисля, че си имаме всичко, просто... Значи сцената това, гърми, викаш. Тя гърми, има. Това, което липсва е, че хората, които трябва да инвестират, нямат средството, което трябва да вложат, за да може то да стигне до повече хора и си остава на чуто. Добре, с кой имаш фит, с кой би искал да имаш и какво ще слушаме сега? Сега ще чуваме едно мое ново парче, което се очаква да излезе скоро с видео. Гимнастика. Имам фит с... Е, с този човек. Сега ще чуем, знам, че искаш. А гимнастика после в прясно изпечено ще чуем. Да. Да. Малко въртележка. С кой искам да имам фит ли? Искам да имам фит с две. Този човек много ме кефи. Това за мен е най-доброто MC в България. И с него искам да имам фит, да. Добре, значи сега слушаме песента Симпеца. Знам, че искаш. Добре, чуваме и пак сме в играта. Ай.